ти разрешава. Щом баща ти, той също Да. присъства, няма проблеми. Само, че ако направим милиони, ако направим много пари, тогава какво правим? Това не го помислихме. Ако този подкаст изгърми и стане много популярен и почнат да валят много пари, кой ще получи парите? Аз имам менеджер. Книгата ми, менеджера ми е... Имам си менеджер за книгата и всичко на мен. Добре. Това е много добре. Искаш да се представиш? Кой си ти? Да. Казвам се Симеон. От град Петрич съм. На 11 години съм. И пиша книга, така казвам. Да, добре. Преди да поговорим за книгата, искам да ти задам да ти покажа няколко знамена, да ми кажеш кои са държавите. Бутан. Първото е Бутан. Чакай само. Бутан, Еквадор. Чакай само. Добре, няма. Окей. Това е Бутан. Да. Добре. Чакай сега да видим. Това? Еквадор. Добре. Чиле. Добре. Люксембург. Добре, чакай да взема някои от другите. Да не си ги назистои нещо, докато ме няма. Доминикан република. Доминиканската република. Добре. Така казвам. Танзания, така казвам. Танзания. Това за мен е еднакво май. Аз не съм много сигурен как точно. Танзания, Танзания, добре. Къде е Танзания? Да. Танзания е в Африка. Добре. В коя част? Така казано, в долната. В Южна. Добре. Мадагаскар. Къде е Мадагаскар? Остров до Африка. Отделен от континента. Добре. Папуа Нова Гвинея. Къде е? Точно до Индонезия. Тя граница имат, но много малка граница. Те са близко до островчетата, които са в океания, но не се граничат, но тя е точно, така казвам, до Индонезия. В Азия се брои. Папуа Нова Гвинея. Тя не е най-малката държава на света? Не. Не? Коя е най-малка? Италия, Ватикан Сити. Да, всъщност. А какво имаше по-интересно около Папуа Нова Гвинея? Помня, че имаше едно време, като играхме Стани богат, един въпрос, който беше свързан с Папуа Нова Гвинея, ама не се сещам. Играхме Стани богат на компютъра, като бяхме по-млади. Това ни беше забавлението тогава, не като вас сега, тук да имате всичко. Ние това правихме. И имаше един въпрос, свързан с Папуа Нова Гвинея. Обаче не се сещам какво беше. Добре. Тук? Азербайджан. Добре. Азербайджан? Къде е? В Азия. В, така казано, над Турция, където са Джорджия, Армения и Азербайджан. Да. Добре. И последно? И Шри-Ланка. Тя е доста малко островче под Индия. Точно близко до Малдивите, около, бих казал 70 или не 70, всъщност може би 100 км има разлика, но са близки. От остров на Малдивите до Шри-Ланка има малко разлика, но така казвам. Там, значи, ако отидем на Малдивите, според теб, препоръчваш им да отидат до Шри-Ланка да се разхода? Шри-Ланка е малко доста различна от Малдивите, не като остров, нали, така казвам. Да. Добре. Има доста индийци на Шри-Ланка, така казвам. Доста индийци? Има, да, и там си живеят и хора от Индия, защото Индия, нали, е една от най-големите държави. До преди малко, не преди малко, а до преди година нека да беше най-голямата, но сега е Китай. По население ли? По население Китай. Сериозно? Искаш да кажеш, че Китай са минали Индия? Минали са ги Индия, да. Бих казал с колко беха? 200-300 милиона са ги минали. Сериозно? Да, защото, нали, Индия е доста такава държава, защото Китай е добре организирана, икономиката е супер, има супер гледания, болници, всичко, но Индия, разбира се, живеят много трудно. Индиец живее мизерно, разбира се. И много зле е положението, много хора, нали, много малко пари и не повечето хора умират, така казвам. Да, интересно. Да. Аз съм бил в Китай и в Индия. И сега пак ще отивам след няколко седмици в Китай, но няма да идва до Индия този път. Защото мисля, че един път да идеш до Индия е достатъчно. Да, достатъчно. Както казваш ти, да, там наистина живота е доста по-труден. Брутално е. В Индия е брутално, наистина. Много интересни неща видях в Индия, но пак един път, там ще отива един път и стига толкова. Има доста хора, които, нали, има хора, които наистина им трябва помощ, обаче има тези, където се опитват да те скамнат, така казано, да ти вземат парите. Да. Нали, и трябва и правят някакви такива, трябва ми помощ за бебето и такова, обаче точно не така, е. точно така. И там има даже ако не се лъжа, град, който е известен с техните скамери. И имаше един ютубър, беше в този град и буквално през 2 метра някой се опитва да те изками, да се казва. Да. Съответно целият град, цялото население с камери. Може да си представиш какво нещо. Има и честни хора в Индия, но обаче са доста редки. Има хора, където... Нали... Аз имам приятели от Индия, да. Те са добри хора, но също така и един индиец ме измами. Да. Те го правят повече за парите.
Да, много са стиснати. И китайците стиснати. Много интересно, кой би... Айде сега да не слизаме на такива теми, ама... Да, и двете нации се учат си паричките, обичат пазарлък. И двете нации наистина се... Даже се сърдат, ако не се пазариш. Да, но китайци има по-голямо ум от индийци, защото нали с техните колко на час бяха в училище. 15 или 16 часа на ден, мисля, че ходиха някъде в училище и финалният им тест го наричат смъртоносен тест. Тест, който има толкова трудни и дълги въпроси, че ако искаш, това е живота ти. Ако го миниш този тест, хубав живот. Ако не го провалиш, можеш да отидеш всяка година. Има човек, който е на 90 години, прави всяка година този тест от 17 годишни, никой не може да го хване. Всяка година го прави наново. Толкова е труден, че не може. Сериозно? Не може. Тук говорим за тест, който е когато завършиш училище, гимназия, как е тази когато завършиш, нали, както правят тестове, за да влезеш и да вземеш хубава работа. Това най-високите компании те питат колко си изкарал на тесто. Ако си изкарал хубава оценка, найма си. Ако не, проби се следващата година. Знам един от въпросите. Мисля, че беше първата или 25-та задача. Беше някъде много дълъг тест от тук до некъде до тук. И имаш влак, който тръгва с 25 км в час. Пренася колко бех 17 кила царевица и докато го пренася, има 2 коли, които се носят мандарини. Колко беха 2 кила мандарини в багажника и трябва да пресметнеш коя ще стигне първо. Ако по бързината, по това и стават гигантски схеми. Ясно. Не знам и аз китайците как го правят, но затова те живеят по-хубаво, защото индийците нямат такива образования или такова. Взели са правилното решение. Сега има предвид, те в Индия там са много религиозни. Да, доста. В Китай религия почти няма. Те даже на практика няма. Те си... каква разлика? Две нации, които са хванали коренно различна посока. Едната нация е хвана духовна посока и съответно може би се чувстват по-щастиви, не знам. Това ще е интересно да се разбере, защото китаеца иначе живее много такъв економически живот. Економически живот живеят, говорят само за икономика, само за пари, нищо не им стига. Там все пак знаеш, че така системата не е много демократична. Правителството е малко комунистически настроено. Те са един микс между комунизъм и капитализъм, като правителството се опитва да диктува какво да прави бизнеса, повече отколкото. Този човек, където направих те с стих, той мисля, че имаше около колко бяха 10 деца има и все още не може да ги направи, нито децата му не могат, защото има... Те са ужасно труден, труден, така казано, но ако искаш да имаш хубав живот, трябва да го миниш. Има много въпроси, минимум 50 или 100 беха некъде. Затова са го направили по-лесен. Казали им светът им е казал, направете го този тест по-лесен, защото много хора не могат да го минат. Ти как мислиш, трябва ли да го правят по-лесен? Аз не съм, разбира се, в Китай, обаче би казал, аз като разгледах някои от въпросите, не мога да ги запомня, защото бяха наистина много трудни за по-възрастни или такова, но наистина беше много труден тест. Добре. Хубаво. Много интересно. Сега, освен че си запомнил, решил си да учиш знамената и си решил да научиш малко по-обширно география относно, в страните, които коментирахме, по-задълбочено изучаваш някакви неща. Освен това, също така и си започна да пишеш своя книга, която е основната причина, поради която си тук. Точно така. Да. Сега, аз вчера ти ме изпрати. Тя е още си в началото на книгата. Те са нахвърлени идеи, доста в книгата, концепции. Първо предстои да се престори. Да го оправим на финала. Да се оправи на финала, да. Така че ти ми я пусна вчера и аз я прочетох цялата 25. Не изказа, че 25, мисля, че бяха 25. Аз не помня колко бяха, защото я прочетох на един дъх. Беше много интересно. И определено има неща, които са интересни за дискусия. Има... Аз успях да видя една много интересна интроспекция, в която ти говориш много за себе си в тази книга, главно като биография. Говориш за своите емоции, за своите чувства и за начина, по който мислиш и гледаш света. Особено спрямо хората на твоята възраст. Я ми кажи сега, преди да тръгнем да дискутираме самата книга, може да ми кажеш, защо реши да напишеш книга? Аз не искам да имам нещо други хора на моята възраст да мислят, че аз съм над тях или нещо такова. Аз съм наистина скромен човек. Да се знаят, всеки си е специален по неговия начин, всеки си има негово мислене, всичко. Той си е дарен по негов си начин. Интересно. Можеш ли се сетиш? Преди колко време започна да пишеш книга? Да, мога да се сета.
Книгата започнах да я пиша декември месец или ноември месец. Първо беше като хоби. Сега, миналата година, декември месец. Да, миналата година, декември месец, като хоби, нали, защото просто няма какво да прави, си викам, защо да напиша книга. Да, защо па да не? Да. И, нали, като почнах да го пиша и разказвам за мене, за дените, как минават и за по-интересните случки, които са в дните. Затова книгата мисля самата да го кръста. Книгата за мен, книгата The Book of Me. Имам си идеи за корицата такова, обаче това ще видим когато го кача. Надявам се до края на годината, да. Надявам се. Моят съвет е да не бързаш, защото хубавите неща отнемат време, да знаеш, за да стане. По-добре да ти отнеме повече време да изкараш нещо качествено като продукт, отколкото да бързаш. Моят съвет е това. Но ти ще си прецениш. Да. Но целта ми с тази книга е да съм най-младият писател в Петрич, особено на книга на английски език, защото тя е на английски. Да, точно така. Това трябваше да го вметнем тук, наистина. Книгата е на английски език. Ти реши да я напишеш на английски вместо на български. Има ли специална причина за това или просто тогава така ти дойде на момента и реши да... Аз като цяло много ми харесва да говоря на английски. Просто не че обиждам нещо български език, също е много хубав език. Но просто английски ми някак съм си дарен да говоря по-високо ниво на английски и искам да го използвам върху нещо. Аз и на игри, на каквото ли не е на английски, просто е доста национален начин на говор на хората, навсякъде го използват и просто е хубаво и на него да го практикуваш. Но аз мисля и след публикуването на английски да направим и нова публикация на български език, чисто на български да го направя, за да може да си има два избора. Да, това е хубаво. Между другото, аз те разбирам за английски език. Много те разбирам, защото аз като тебе, аз съм дете, ти сега учиш английски от YouTube и от Netflix. Аз го учих от Cartoon Network, като бях малък. Ти Cartoon Network не си имал, предполагам. Сега не знам дали го има въобще. И гледал ли си? Гледал съм много стари такива шоута. Да, аз мисля, че много хора са научили. Аз като тебе си научих английски оттам и поетапно после бях и в Англия, после учих и в Англия, и в Лондон и много от нещата, които разбирам като концепции, ги знам първо на английски и после си ги превеждам на български. И предполагам пред теб е нещо подобно, защото нещата, които ги учиш, ти ги учиш през YouTube и през другите платформи на английски, ти ги оформяш като идеи на английски и после трябва да минат. И това между другото е хубаво да се адресира, защото това генерално е вълна от млади момчета и момичета, млади деца, които генерално се образоват. Реално се образоват от медии, от YouTube, нали? И те, като тебе, подобно ще научат концепции, неща, първо на английски, после трябва да се ги превеждат на български. Така че дали е хубаво или лошо, не знам, но това е нещо, което идва. Те първа. Сега, много интересно. Поздравявам те за решението, че реши да пишеш книга. Тук успях аз да си направя малко записки по книгата, така че може да видиш наистина, че съм я прочел и наистина много интересни неща. Аз не знам дали ще успеем всичко да коментираме, но поне поетапно каквото можем. Много ми е интересно. В тази книга първо, още януари месец знаех, че ще дойдеш на подкаста, което поздравя за баща ти, той се оказва много по-добър тактик, отколкото си мислих. Браво за тая работа. Говориш за твоите goals and ambitions, цели и амбиции в тая книга. Да акцентираш върху това как искаш да постигнеш нещо в живота. Да, аз гледам като преди 2 години или 3 години се чуда и гледам и се чуда. Защо да направя нещо? Имам глава, имам дар от бокса, и има дар от бокса. Всички могат да направят нещо. Имам глава, имам всичко нужно, за да направя интересни неща, които наистина да се гледат на хора като цяло да им дава inspiration, както се казва. Да, вдъхновение. Да, вдъхновение да им дава. И аз просто реших да почна поетапно да правя интересни неща, които на моите години повечето хора не... Даже имам и едни приятели, които се вдъхновиха от мен, когато аз научих всички знамена и държави. Те после и те искаха да ги научат и те вече ги знаем и те тримата ги знаем. Супер. Те от мен се вдъхновиха, така казано, да ги научат. Да, като цяло... Искаш ли да бъдеш вдъхновение? Искаш ли с това, което правиш, другите хора да черпат вдъхновения и да стават по-добри? Да, така казано. Защото всеки има абсолютно всичко нужно. Ако имаш глава, ако имаш дар, който всеки има, ако можеш наистина да се отдадеш и да работиш върху него, това нещо наистина ще стане бавно по бавно, както аз вече 3 години правя доста интересни неща за моята възраст. Даже обмислям и нещо ново за рождения ми ден. Обмислям го, но не знам дали е много възможно, но и книгата мислих, че не е възможно, но го ето пише го. Ето виж, стигна. Не спирам, да. Това е хубавото, че ако на тази възраст се научиш, че невъзможни неща няма,
това ще ти даде много голям бонус за бъдеще, защото някои хора никога не го разбират, дори го разбират късно. Така че нещата, които сега ще разбереш и нещата, които виждам, че започваш да разбираш в тази книга малко по малко, мисля, че са неща, които могат да дадат много предимство в бъдеще. И тук съм ги описал сега, много интересно. Говориш за бащата, че ти дава вдъхновение. Да. Да, доста често сме двамата, защото мама, нали, има доста работа и двамата си седим в колата и шетаме напред-назад. Така казвам, вървиме и, нали, просто. И си говориме, нали, и той ми дава доста вдъхновение, дава ми, така казвам, такова вдъхновение, което да ме кара да продължавам напред, даже и защото имал съм и моменти с тази книга, където просто нямам идеи, но ми дава идеи и вдъхновение да продължавам напред, и други неща да правя. Важно е баща ти да е до теб в тези години. При всички положения и поздравления за него. Много интересни неща прочетох в тази книга. Едно от нещата, които направи силно впечатление е, че казваш, че по някой път се налага да слагаш така наречената гуфи маска. Гуфи маска означава маска, която е... Как да я преведем? Гуфи маска. Слагаш една маска, която е да изглеждаш малко... Както всички си мислят, че клоните са такива хора. На повечето клонска маска, трябва да слагаш. Клонска маска трябва да слагам. Защото доста... Имам си утопит, аз съм минал през доста групи от приятели, като, нали, си играем, така казано. Аз се казвам, че не съм забавен човек. Забавен съм човек, обаче просто кога дойда до нещо, което на мен ми харесва и ми е интересно, на тех не им е интересно и ме мислят за странен, мислят ме за странен. Като говоря за неща, които те не ги интересува изобщо и аз трябва просто... Нали, да сложа така казвам, маска и да... Често ли се налага да сложиш? Не, искам да питам друг въпрос. Тежи ли ти, като носиш тази маска? Тежко ли ти? Предпочиташ да няма? Трябва да прикривам малко нещата, които са ми интересни на мен и да си ги говоря, ако не и да си ги разглеждам у дома, но тежкичко е, тежко е. Просто трябва да вървиш, нали, да така си продължаваш и да се забавляваш, така казвам. Абсолютно. В книгата пишеш, че се подготвяш за безсънни нощи. Съответно, в цялата книга тя се усеща една тематика, която всъщност ти започваш, готвиш се за нещо голямо, което идва, подготвяш се физически, психически за едно голямо предизвикателство, което те очаква. Защо мислиш, че трябва да се готвиш за безсънни нощи? Аз от малък, просто когато дойде вече до почивка или нещо, аз просто не мога да заспя. Става късно и гледам и просто правя нещо, пиша или върху книгата или такова. Защото на мен мечтата ми е да стана професионален програмист, да стана програмист. Да. И доста от хора, които програмист съм се запознал, те казват най-добре да си свършиш работата в много късни часове, защото после сутринта телефони, това, и като си го свършиш работата в 2, 3, 4, 5 и после събуждаш се и имаш целия ден пред тебе и после пак и работата ти е готова, всичко ти е свършено и спиш си до късно и ти е супер. Интересно. Между другото, мога да го потвърда, защото аз също работя с програмисти в моята компания и много от тях работят много късно вечерта, когато е спокойно, когато всичко спи, техният мозък е също не е заглушен от някакви звуци или сигнали, те също така спокойно успяват, така че има го това, но все пак от мен да знаеш, внимавай с съня. Поспивай си хубаво, внимавай, защото съня е най-ценно. Ако нямаш качествен сън, няма ти работи главата. Запомни, ако искаш да имаш здрава глава, трябва да имаш здрав сън. Да, спи до късно някой дни, защото нали да си отпочина, така казвам съботата неделята, но за училище си там на време. На твоите години трябва да спиш много. Много е важно. Наистина трябва. Така. Томас Шелби е голяма фигура в твоя живот от Peaky Blinders. Определено ти действа като мотиватор. Какво виждаш в Томас Шелби, който ти харесва? В Килиан Мърфи, така казвам, актьорът. Но аз тогава беше януари месец, ранния домар и просто не знаех какво, нямах много интересни неща за правене, бяхме почивка и нямах интересно и разглеждах през Netflix нещо да се намеря за да правим и се срещнах върху Peaky Blinders. И оттам се заребих доста по тях. Доста ми стана интересно как през, така казано, те във филма, както са го направили през 1800-та и всичко си е като наистина и филмът някак си те омагьоства да отиваш в такова място, което наистина те кара нещо да се мотивираш. Те имат и много такива мотивации, особено Томас самия, като казва на братята му, защото братята му се отчаиват в много моменти.
Но той им казва да продължава напред, като самия той не знам как продължава напред с всичко, което му се случва. Случват му се толкова много беди във филмът и той казва на другите да продължават, като интересно е той как продължава. Да, много интересно. Много интересно. Той как продължава? А като другите не могат, той минава през супер много неща, а те не чак толкова много. Но... Да, абсолютно. Интересно. Аз не съм го гледал до края, че аз съм гледал само 2 епизода, сега заради тебе ще го изгледам. Искам да разбера как успява. Наистина сега ми стане интересно, защото аз също самият може би имам нужда да се вдъхнови от Томас Шелби. Сега, като го казваш, е много интересно. Да. Много интересно. Тук има няколко неща, които съм си подчертал с химикал, които са така по-важни, по-интересни, повече ме повлияха, колкото другите неща. Тези неща не съм ги подчертал с химикал, които сега коментирахме, но в момента стигаме до точка, която съм акцентирал, че ми е допаднал много. Написал си: You can change what you do, but not what you like. Съответно да преведа, можеш да промениш това, което правиш, но не можеш да промениш това, което харесваш. Какво ти говори това? Това ми говори това сам този така казано quote, да го наречем. Аз това сам си го научих и наистина много ми хареса, защото нещото е, че наистина целта е един начин да проработи, но не смениш целта. Целта ти, ако да нещо, например, да спечелиш кола, добре, не става това. Пробваш друго, не смениш колата. Една и съща цел. Трябва да продължаваш до 100%, за да го стигнеш тази цел. Колко искаш пъти можеш да пробваш. Има много пъти, трябва просто да пробваш отново и отново и отново. И накрая ще стигнеш и ще намериш начин и ще стигнеш до там. Съответно ти можеш да правиш различни неща, но това, което харесваш, е това, което харесваш. И можеш да пробваш различни неща, но все пак това, което харесваш, ще остане и ще достигнеш до крайната цел, въпреки че. Добре, много интересно. I love playing dump, си написал няколко пъти. I can see people's real intention. Да. Обичам да се правя на глупов, мога да видя на хората истинските намерения. Да. Това имах предвид, че наистина мога да гледам, когато хора се опитват наистина да ме прецак, така казвам. Да. Във футбол, както е да ме сопнат и да ударят подсечка. Да. Гледам го това нещо, защото аз съм, както казах, минал съм през супер много групи с приятели и всички завършвали с край. Искам да питам, като се преструваш на глупав, по-лесно ли е? Много по-лесно е, с моята възраст е много по-лесно, но в бъдещето не мисля, че ще ми е толкова голямо нещо да се преструвам, защото вече за годините, но в момента ми е много по-лесно, като това го правя, защото със социалния живот всичко става много по-лесно с това нещо. Ами има една новина за теб, най-вероятно и за бъдеще ще трябва да го прави, защото така, особено ако си широкоскроен човек, айде тогава няма да го наричаш по този начин, но просто с различните хора трябва да комуникираш различно. Да. И това е нещо, което учиш с времето. Някои хора нямат интересите, които ги имаш ти, други ги имат. В бъдеще трябва да намериш хората, които имат това. Абсолютно. Път не трябва да ги намериш. Точно. Така е. Трябва да ги намериш, обаче не можеш без тях. Искам да запомниш нещо от мен. Сам човек не може. Трябва да намериш хората, които... Сам човек не може, да знаеш. Да. Окей. Много интересно. Чакай да видим сега. Написал си, че ще публикуваш целия си живот на пазара, което е така, реално. Ако е на пазара за книги, което може би, надяваме се, скоро ще стане. Учиш дропшипинг. Много интересно дропшипинг. Аз се занимавам с e-commerce бизнес. Я ми кажи сега, защо? Учи го. Защо дропшипинг? Учи го в февруари месец, но в момента не ми е много интересно, защото разгледах и той наистина не може да стигнеш чак толкова далеч, ако си особено начинаеш. Да, така. Няма много кратко дропшипинг. Аз не знам чак толкова. Аз просто го учих по едно време, обаче чисто спрях и почнах да уча там други неща на това. Извън това. Фокусът ти е програмиране. Да, фокусът ми е програмиране. Кажи ми докъде си стигнал с програмирането, с обучението си. Разбрах, че има хора, които ти дават задачи, опитваш се да ги решаваш, опитваш се да работиш в посоката. Първо, кой език си избрал? JavaScript. JavaScript, окей. Като цяло с училищата, с книгата, с личен живот,
наистина доста малко време остава, затова се опитвам колко мога през уикенда, през вечерта да го уча. Затова в момента съм доста още начинаещ ниво. Уча едва the basics, както е наречено, защото наистина живота е доста заед, има много неща и трябва да някакси, но Кажи ми, брадър, съгласен съм. Много сме заети, абсолютно. Добре, а какво отделяш ли време да се образоваш по темите с изкуствения интелект? Да. Много е важно да знаеш. Защото скоро може да нямаш нужда въобще да програмираш. Ти хубаво пак трябва да знаеш basics. Как се... Това е едно на ръка. Но прогреса в тая индустрия трябва да го следиш много късно, особено на твоите години. Да. И на мен е доста интересно да го разглеждам. Какво използваш сега? Чат GPT 4-ката? Чат GPT 4, да, използвам това. За картини, може и текстове, нали, да пише и музика ли беше там. Напомня всичко точно, но да. Има много нови. Постоянно всеки ден излизат някакви апдейти и нови инструменти. Проблема е, че ги правят само за западния пазар и не може да се стъпа толкова лесно до нас. Трябва да използваш VPN, да намираш там телефони. И малко нечестно, защото AI ще бъде нещо много, много важно за бъдещето. Даже всяка държава ще се бори за своя собствен AI суверенитет, както се казва. И ще е много важно кой откъде се взима AI. Хората още не го осъзнават това, ама какво знаят хората? Така или иначе. Добре. За програмирането искаш да коментираш малко там. Ще продължаваш да учиш програмиране? Да, продължавам, разбира се, да уча. Искаш ли станеш програмист? Това ми е въпрос. Да. Или човек, който създава програми. Дали ще е програмист, в бъдеще може да е нещо различно, не знам какво ще Да, искам да съм като цяло за главна работа, да ми е програмирането, защото харесвам компютъри и просто ми е удобно. Харесват ми всичките обстоятелства като цяло, защото може да имаш много хубави условия за работа, разбира се. Да. Затова като главно за работа това искам да го направя. Добре, обаче си писал, че ще почваш бизнес. Бизнеса е вече. Бизнес също ще уча. И идеята ми е да уча програмиране от по-малък, за да мога да съм, така казано, по-напред с информацията, когато стигна вече до университета и там така. Но бизнеса като цяло искам да го уча за бъдещето, като за втора ръка, така казвам. За втора ръка. Главното ми е програмиране, това е втора ръка. Така да имаш някой бизнесче, между другото, в джоба. По-трудно е, отколкото си мислиш. Знаеш колко енергия трябва, за да водиш. Може би ще трябва да вземеш решението, да знаеш дали да правиш програмиране или бизнес, защото ако искаш да се конкурираш истински в бизнес средата, трябва да си напред много материал. Така че сигурно ще ти се наложи да вземеш това решение. И трябва да видим какво ще искаш. Бъдеще, да. Още имаш време да решаваш, при всички положения имаш много време пред тебе, но да, най-вероятно ще стане. Да поговоря малко върху следващия ми проект. Имам доста голям проект в ума ми. Искаш ли? Ако искаш да свършим въпросите или да поговорим сега, добре, аз после ще мина пак по тези неща. Окей? Проектът ми в момента се надявам след рождения ми ден, като стана на 12, да аз вече съм почнал, нали, обаче целта ми е до края на 2025 година да съм си създал собствена видеоигра. Добре. Почнал съм да уча някои нещичка. Имам и човек, който ми помага, разбира се, защото това е доста трудно, но целта ми като цяло за 12, освен книгата, аз ще си продължавам да си пиша книгите. За книгите ще си ги продължавам да си ги пиша, като ми идват нови идеи. Това е първа от доста. Надявам се поне 15 да мога да напиша. 15 какво? Книги. Това е първата от много. Ясно. Много, надявам се на много, наистина. Добре. Живот и здраве за това. Живот и здраве за това. Ами кажи сега за видеоиграта. По принцип вече може човек да създаде сам видеоигра, това го знам и аз. Има ги инструментите, които са нужни, така че е въпрос да седиш, въпрос на работа, да седнеш и да го направиш, въпрос на дисциплина. Какво мислиш, какъв вид играш? Аз като цяло, като игра, не точно съм обмислил, но мисля да го направя някаква по-различна от другите игри, защото вече когато съм като дете, нали, повече деца, отварям си телефона и имам една-две игри, които главно играя. Другите тотално разглеждам, нали, нищо интересно няма. Искам да направя игра, която наистина да е интересна за играене, но малко ще е трудно, затова може 2 години период да е това, но аз като цяло си го взех това вдъхновение от едно момче, гледах в Америка. Той е на 12 и е направил собствена видеоигра. И на мен също ми стана интересно. Аз следващата година след това лято съм на 12 и защо и аз да не се пробвам от България. Може, няма проблем. Макар че хубаво е, като виждам, че имаш
Определено, нали, имаш много талант и енергия. И да ти дам един съвет, искаш? Да, няма проблем. Преди това, което правиш, на всяка цена, не спирай. Обаче търси да правиш неща, които отвътре те вдъхновяват и те будат отвътре. Ако можеш да намериш неща, примерно, които искаш да ги правиш, защото вътре чувстваш, че трябва да ги правиш. Колко по-истинско е това чувство, толкова по-успешен ще си това начинание. Трябва да внимаваш по някой път да не се занимаваш с повече неща, отколкото можеш да хванеш и да вземеш да се разпаднеш и тогава става проблем. Разбираш, после трябва да се възстановяваш. Така че трябва да мислиш. Разбираш, имаш енергия, имаш сила, която, нали, знаеш какво казва Спайдермен Чичко? С големата сила идват големи, great power, great course, с големата сила идват големи отговорности. Трябва да си отговорен с всички тия неща и да мислиш много внимателно, да внимаваш как си ползваш умствените ресурси. Да, но като цяло на мен ми е... Аз го правя тези по-интересни неща за възрастта ми, защото аз мисля, че на мен музика ми е направена за такова. Не ми е, нали, аз не ги правя всички тези, за да си оформя перфектен живот за бъдеще, така. Аз го правя, защото мисля, че има нещо, което трябва да направя голямо нещо, но аз не знам самия какво трябва да. Нещо има, което трябва да го направя, обаче и аз самия и затова правя някакви по-интересни неща, докато не ми се открие от книга до това, до така, докато ми се открие това нещо и да почна това да го правя. Страхотно. Невероятно. Не знам колко хора споделят това, което чувстваш ти. Аз те разбирам. Така ще ти кажа. Аз те разбирам това чувство и те подкрепям в това, което правиш. Във всичко бих те подкрепил. Когато правиш, просто те съветвам да си внимателен как стъпваш, да съм внимателен. Да. Много готино, много интересно. Добре, аз ще обсъдим сега другите неща, които съм записал в книгата. Даже чакай да видим, да се акцентираме повече върху по-важните неща, които са... Оцениш си музика на 10 как по това време. Как успя да си оцениш музика? Съзнанието се оцени на 10 000. Това беше като шега, Забравих да напиша джок, нали, отстрани. Да, са джок. Да. Добре, ама повече от 10 каза, беше. Много да не се подценява. Трябва да се казва качеш високо. Но има хора, които наистина не се подценяват, като не трябва да се подценяват, но има хора, които се надценяват. Има такива хора. Повечето се надценяват, когато не трябва да се надценяват. Трябва да си скромен човек. Както старогърците са живели, те са живели скромно. Живели са в скромни къщи, яли са скромно ядене и всичко им е било скромно, не голямо, даже и богатите. Скромна къщичка, играчки нормални, всичко ядене и всичко е скромно. Я кажи за старогърците. Ти мисля, че там това е интересна тема за теб, ако не се лъжа. Да, интересна тема е за мен. Защо реши да се образуваш? Докато пишех книгата, отидох един ден в библиотеката и намерих на една книга за олимпийските богове на Пърси Джаксън, ако не се лъжа. Неговата книга и просто аз и отпреди си харесвам боговете, разбира се, защото за всеки дете е интересно да гледаш, да го четеш за човек, който хвърля мълни, за контролира морето, мъртвите и така. И да, интересно, разбира се. И като газех книгата, разгледах го и ми стана доста интересно. Той, нали, пише за герой, който е някак си свързан с гръцките богове и ми стана доста интересна темата, и то отпреди ми е интересна, за боговете, за как са живели и по история сега сме в момента на древна Елада. Да. И оттам учи и доста старогръцко ми се насъбира, така казвам. Да. Има нещо, което ти прави впечатление в старогръцката история? Би това е по-силно? Кое ти е по-интересно там? Боговете. Боговете, да, ти кажа също. Да. Имаш ли любим бог? Взеш ли? Не е мъж. На мен, колко и да всички да казва Зевс е най-силен, на мен Атина най-много ми харесва. Защо? Заради мозъка и защото, както и в такова, когато са се били с Посейдон и Атина за Атина, в самия град в нейно име, и хората казали, покажете ни какво може да ни предложите. Зевс, вода, разбира се, но солена вода. Атина помислила малко, маслинно дърво. Маслината, както в Гърция, е много ценено нещо. Тя е перфектното нещо и затова избрали Атина. Атина го избирам, защото наистина ме вдъхновява, че има такова мислене и такова много
Много интересен бог е. Другите с супер сили се не надценяват, както Посейдон, Тама и Арес се надценяват, защото Арес, аз мога да победя всичко такова, нали така. Посейдон, аз съм крал на морето, всичко мога да направя. Но Атина не е така. Атина използва мозъка си. Има, освен оръжия нормални, нали, най-голямото и оръжие е мозъка. Другия е тризъбец, на другия е мълния. Да. На нея мозъка е най-голямото оръжие. Това ми е любимия бог, така като Много казвам. интересно. Прав си. Сега като замислиш, вече не ми става на най-любимия бог. Играл си God of War? Разбира се. Много яка. Да, с Кратос, разбира се. И двете части. Те са, всъщност те са много части. Да, последните две най-нови. Последните две си ги играл. Рагнарок, мисля, че беше. Да, Рагнарок беше, нали, превъртел съм играта. Да. Защото наистина става доста интересно, когато играеш, нали, малко в началото стават цените доста скъпички за игра, обаче като влезеш история, интересна. Ти също значи ли си играл историята с частта за гръцката митология? Ти си играл само сега тази кода скандинавската? Опитвал съм се, обаче нещо тя е старичка. да намеря, да. Много е интересно. Между другото, Да, аз оттам се заребих по гръцка митология за... Как се бие срещу титаните. Не, уникално е. Аз първи път, като я видях, значи купувам си PlayStation 3. За първи път. Нали? Не знаех, преди това беше двойката, това беше стандарт. Да. Тогава по това време. Купувам си PlayStation 3. Зареждам God of War 3 на тази игра. И не можех да повярвам. Не можех да повярвам какво виждам пред себе си. Тая игра беше невероятна с... Много невероятна. Особено, нали, The Chains of Fire, които... Да, точно. Наистина, това беше... Аз съм гледал всичките клипчета за играта. Много интересна игра. Как се бие, особено той не спира пред нищо. Той не спира пред нищо. Боговете го изхвърлят, но не спира пред нищо. Да. Също е интересна история за как са паднали боговете. Много хора не го знаят това. Боговете, нали, са митологични. Не съществували според стари хора. Но всъщност има интересна теория, че, нали, знаеш Арес. Богът на войната, да. Побеждава всеки и е много кръвожаден. И той Арес, боговете му казали: спри, иначе ще си изгонен като бог. И той, нали, много се вгневил. Много почна да тренира и почнал един по един да унищожава градовете на Гърция, богове. Не голямите богове, а малки богове, малки градове, малки богове, средни градове, средни богове. Докато вече Зевс най-накрая обърна внимание, след като убил доста богове и доста градове, гледа, че Гърция в момента е в тотален рук заради сина му Арес. И той даже е бил оплашен тогава за боговете и за целия Олимп. Той е бил оплашен, защото знаел какво може да прави този човек. Не човека бог, той виждал какво може да прави. И като почнал всички богове един по един, те имали гигантска битка на планина Олимпус, всички богове наредени един по един. И останал финално Зевс и Арес му казал: сега ще направя сделка с тебе. Защото вие ми се хвърлихте. И Зевс го гледа от небето, защото той се скрил. Да. Той се скрил и го гледа от небето и слушал: аз ще направя една сделка с теб. Теб няма да те убия, ако напуснете с всичките богове, защото боговете са неубиваеми. Може да ги съживи. Той има хора, които могат да, нали, 9 ангела там, как 9 дъщери. Ще вземи си абсолютно всички богове. Ги вземи. Приберете се горе в небето, в небесата се приберете и никога не слизайте повече тук и ми дадете целия Олимпус, всичко ми дайте, което е ваше на боговете, ми го дайте на мене, или ти умираш, всеки твой човек умира, всичко умира и накрая нищо не остава, а аз оставам. И Зевс наистина бил много оплашен и наистина му го било страх и много размислял. Повече са съгласили от неговите, нали, така казано. Повечето... Той има много хора, които да правили абсолютно всичко. Има, освен боговете, има и други хора отгоре и отдолу, навсякъде има. Да. И той много помислил и казал: добре, защото и той преди това, и разбира се, и Хадес го победил, и подземието е негово. Остава само земя горе, да го вземи, ама небето няма. И той казал: няма да пипам небето, ако вие си тръгнете всеки един бог, всеко едно градче, го махнете и ми оставите само мен. И Зевс казал: добре, взел всички богове телата им, отворила се порта, прибрал абсолютно всичко богове, всички оръжия, всички техните специални неща, прибрал ги горе. И този светъл облак, жълтеникъв бил, изчезнал и сега вече станал само Арес. Обаче, мисля, че Зевс тогава беше направил един тактичен план, се изживил всички богове, нали? Обаче, мисля, че Арес сам го накарал сам да се самоубие.
защото, нали, той като всеки такова, всички хора има чувства, разбира се, но, нали, да чува, той му казва на такива неща му наговорил, но той самия му е баща и той наистина, колко и да е заключено неговото сърце от кръв и такова, всичката кръв, която е пролил, той някак се трогнал и от всички тези неща, които наговорил Зевс, той е решил да се самоубие и сега, така казаната теория, всички богове живеят горе, защото ако го отвориш тази порта, не можеш да го затвориш. Ясно. Не можеш да го затвориш тази порта. И това е ясно. Това е разделил боговете от хората. От хората и всичко, и хората започнали на ново. Гърция се установили. Няма богове. Няма богове. Много интересно. Нямах си представя, че така си от нещата. Между другото, много ми напомня на историята малко на Крейтос. Те казват, че се направили по историята на Бога на войната. И така като слушах и като сещам за играта, много е сходно. Нали, само, че той се бие с това е теория, разбира се, не е теория. Това са митология. Но е интересно, много интересно. Гръцката митология е много интересно. Много готино. Добре. Тук съм записал, вдъхновяваш се от Дейвид Гогинс. Да. Гледам доста подкастите и на него, разбира се. Освен тези подкасти ги гледам също, защото и тук ми е доста интересно да го разгледам. И гледам му подкастите и доста много необикновен човек е. Той не се спира пред нищо, особено маратона, където си е щупил и двата крака. Вместо да се откаже, той е продължил и много други неща. Така е. Той е специален спесимен. Да. Ексклюзивен при всички положения. Лесно е да предположи какво те мотивира в него. Мотивира това, че не спира. Определено ти гледаш, търсиш, разбираш на този етап, че да не спираш е много важно. Много голям елемент от успеха. И истинския успех много често знаеш, че идва с много трудности. Това ти е много ясно. И живота, да знаеш, много обича да те тества. Много обича да тества живота. Значи, като си мислиш вече, че си успел, че си изтърпел, ети още една доза да те тествам пак. Ети после още малко. И тък му си мисли, че си излезнал вече от нещата и живота да ти вкараш една подсечка. Така от цикъл на цикъл. Но накрая всичко, това, което заслужаваш, ще получиш. Всеки получава това, което заслужава по една или друга форма, да знаеш. И Дейвид Гогинс също и на мен ме кефи много. В смисъл, много е готин. Екстремен, нали? Това няма две мнения по въпроса, но е готин и истински човек. Това ми харесва много при него, че е истински човек. Да, истински. Окей. Остава с още записки. Чакай да видим сега. Тук Дейвид Гогинс. Да, много интересно. Писал си, I should stop judging people by their brains. We all play the same game, but on different levels. Много хубаво. Тук да преведа означава, трябва да спра да съда хората си, техните мозъци. Всички играем една и съща игра, но на различни нива. Искам да знам какво имаш предвид. Как разбираш ти играта? Играта го разбирам като нормална видеоигра, да го кажем, има дракон накрая и всеки си е на различно ниво, но има хора, които не трябва да подценяваш хора за мозъка им. Има хора с наистина голям мозък, но има хора, където са, както казахме по-рано, се надценяват. И всеки е на различен етап и не ги подценява хората. Аз никога не подценявам човека, всеки си има негови способности. Не ги подценявам, но това го имах предвид, че всеки е просто на различно ниво на живота, е минало едно, първо, второ, трето и така стига. Да. Всеки някъде на нивата. Да, някъде нагоре, някъде надолу, някъде средата. Това е много вярно и това ще остане вярно докато растеш. Само че с едно допълнение в бъдеще. Сега в момента нивата на видеоиграта имат край. Имат начало, имат край. В живота няма край, няма начало. Една безкрайна карта. И всеки е някъде на тази карта. Всеки е някъде. И затова, като съдиш някой, който е под тебе на тази карта, също трябва да разбереш, че има много хора и над тебе на тази карта. И винаги някой има над тебе и някой има под тебе на нивата. Затова трябва да си щастлив там, където си. Трябва да си окей с нивото, което си, да се чувстваш доволен, че правиш правилните неща и да не искаш да не ламтееш за много, защото никога няма да е достатъчно. Да, но то има и как да се спадаш нивата, според мен, защото като започнеш да гледаш неща, които няма как да ги спреш. Има неща, които не можеш да ги спреш и просто си дразниш мозъка с тези неща, които не можеш да ги спреш. Каквото и да направиш, не можеш да ги спреш тези неща. И така спадаш
докато не трябва да се осъзнаеш, че спадаш нивото, защото се занимаваш с неща, които не, ти пречат буквално, пречат ти в живота и трябва да спреш този момент, където го осъзнаеш това нещо и да продължаваш супер нагоре. Затова на каквито и неща стават, аз просто гледаме какво мога да направя, го правя, обаче какво не мога да го спра, защо да се занимавам главата, да се опитвам нещо, което невъзможно е. Абсолютно. Това е много важна част, да чистиш нещата, които ти пречат и да оставаш само напред, да ти е подредена, да се казва работата. Да. Много важно. Правилно. Добре се ориентираш. Много добре се ориентираш. Ако поддържаш това темпо... I'm a real fucking grinder. Това е също джок. Да, разбира се. Но не, наистина си. Наистина си грайндери. Грайндер е най-хубавата дума, която можеш да използваш тук. В случай трябва да сме грайндери. То реално то друго не остава. Трябва да си грайндър, който да... доста възрастни хора, като си говорят с мен и продължават, нали така, забравят, че изобщо годините ми забравят. Чакай, това на колко беше? Не на 11, не мисля, че беше на 11. То и аз забравих, така да си говорим, за да си пожакам. Защото да не забравя, че след това съм само на 11 години. Да. Но по това имах предвид грайндър с, нали, знаеш какво означава да не спираш, да не спираш, да пуснеш и да не можеш да спреш. Да. И си продължаваш. Но да, Марил пък играе, това си беше шега, но като цяло грайндър си истина, да. Грайндър съм си. Аз мисля, че е много добре казано. Да. Трябва да съм честен и не виждам никакъв проблем в изречението. The smartest people need to suffer the most. Да. Това нещо е истина. Нека да го преведа. Най-умните хора трябва да страдат най-много. Нещото за това страдание има много начини на страдание. Всеки изпитва различен начин на страдание. Някои са... не знам, много. А защо хора... най-умните трябва да страдат повече от... Защо умният страда повече от глуповия според теб? Защото, например, има деца, които обичат да преписват домашни, а пък другите, които са се трудили, където ги преписват от тях. Да. А на тях те преписват. А те са писали. А има случаи, защото... Това ги прави умни или тъпи или хитри? Или... Да, хитри, но все някой се разкрива. Лисицата винаги се разкрива. Както в Лисицата и Гарвана е една приказка, която ми харесва. Нали, Лисица вика Гарвана, запей, нали, колко хубав глас имаш да запусне, нали, там какво беше, зърното ли беше или каквото беше и в устата и сиренето. Пуска го, изяжда си го. Обаче втората, нали, когато починава, пускала камък и... Да. Така, всеки се разкрива, всяка лисица се разкрива накрая. Така е. И също е вярно наистина, че умните хора страдат повече и това е една от причините, които ти каза. Другата е, че просто като мислиш повече... Сега чакай да разбера наистина, че си на 11 години. Това е хубаво, че ме подсещаш. Но остава да видим. Не всеки, който е умен, страда, да знаеш. Зависи много. Тук зависи от как... Знаеш какво е важно? Важно е как ги приемаш нещата. Наистина. Важно е ти как ги приемаш нещата, защото има много истини. Важно каква е твоята истина, как приемаш ти нещата и как се чувстваш. Да знаеш. На мен също друга важна роля ми в това е как си играе картите. Как си ги играе, защото има хора, които са умни, обаче не могат да се намерят толкова лесно приятели, защото се правят твърде умен, нали така? Да. И затова аз по-рано, както казахме, гуфи маска, затова, за да можеш да имам социален живот. Друго пък да кажем, някои страдат, които просто ги... имат нещо и ги дразнат заради това, но трябва да си играеш карта правилно. Като цяло карта имаш, всеки има карти и да видиш как ги изиграеш правилно. Точно. Ние не можем да избираме картите, които ни се раздават, но може да избираме как да ги изиграем. Това е наше решение. На някои неща имаме контрол, други не. Важно е да знаеш къде имаш контрол, къде нямаш. Найс. Разбрах, че се срещал с кмета. Да. Наскоро, нали, на откриването на библиотеката, повечето хора, нали, там мислиха, че съм просто там, нали, там така да ида, но обаче аз също бях за книгите. На мен ми е доста интересно да чета. Повечето, нали, не очакват дете в момента в този период, който децата не обичат изобщо да четат, но аз харесвам също си. На откриването на библиотеката там повечето хора мислиха, че съм просто, дали, там да видиш остава, но не, аз всъщност съм да чета книги, интересно ми е и чета. Интересно. Казваш, че кмета всъщност се оказал по-приятен, отколкото го
показват по телевизията. Те също си имат тенденция така да ги изкарат по-лоши. Да се чак толкова. Те ги изваждат неща извън контекста и ги добавят техници, за да може да ги направят много лоши хора. Но всъщност хората, където се срещах там, бяха много добри. Супер бяха, нямам никакви нищо. А повече хора викат, че са зли, такива, онакива, но не ми се гледат като лоши хора, като характер на човек не ми се гледа лошо. Нито и другите хора, които срещнах. Зависи от каква страна стоиш на нещата. Да, зависи, разбира се, има страна на нещата. Какво предстои за теб? Освен, че ще направиш игра и ще направиш книгата, какво предстои в твоето бъдеще? В моето бъдеще предстоят много неща. Голями и малки, но като цяло повече обмислям голями. Вече съм си, откакто бех на 9, оттам почех да правя всяка година нещо ново, голямо и да ме отличи от другите, така казвам, да ме отличава от другите. За мен предстои, разбира се, в бъдеще да завърши обучението ми, както е. Да, това е много важна роля за мен, да завърша висше такова образование, за да съм си така просто, ако нещо не проработи. Защото все пак живота се променя за секунди. Всичко може да се промени за секунди. За секунди може да се променя живота. Какво друго? Следват много неща. Следват много неща в моя живот. Аз всеки път обмислям нещо ново да направя. Тази година ще е това, другата ще направим това. Плануваш. И планувам, но като цяло в момента за моята възраст тези нещата, които ги умислям, са доста добре. И после като растам там на 16, 17, 18 и после така стигнато. Но аз не мисля да спирам. Мисля да умислям все по-нови интересни неща. Докато, може би, финалната ми цел е на по-стари години, нали, вече на по-стари години, на 60, там на 50 и нещо, да целта като цяло с тези интересни неща, които ги правя, може би Гинес рекорд да взема. Няма да е зле един Гинес рекорд. Но като цяло ги правя, за да вдъхновявам хора, за да видят, че всичко е възможно. Не, абсолютно нищо. Няма значение възрастта, височината, в такова, ако имаш нещо disability, както го казват. Всичко е възможно да го направиш, разбира се. И затова просто исках да вдъхнува хората така, че абсолютно всичко е възможно и така правим нови и по-интересни неща всяка година, за да може да не си мисля, че аз съм справа, аз не спирам. На мен машината всеки ден ми работи 24/7. Да, значи аз мисля, че при всички положения ще вдъхновиш много хора, които ще гледат. При всички положения вдъхнови мен. Аз се чувствам по-вдъхновен, като си поговорих с тебе. Сими Попов, много ти благодаря, че беше на моят подкаст. За мен беше удоволствие. Пожелавам ти успехи и всички с интерес ще следим какво се случва с твоя живот. Разбира се.